Что? Просто спать. It's your birthday. А, и аз съм изненадан защо. Това почваш грешен, нали? Не. Едно-две. Чакай, че трябва да си я запомня репликата. Мотка. Аз не мога помня на измама, ми четих аз. Да, е така, научим те. Да почвам ли? На 19 март 1900. Това ще го прочитам да го смисля, защото първи път не разбраш. През 19 март 1366 година се състои сватбата на Ото Пети, не Пети, а Пети и Катерина Люксембург. На 19 март 1369 година монголската победа при битката с Йемен поставя край на гносата с Сон Китай. 19 март 1452 от папа Николай Пети за император на Свещената Римска империя и че ти трудя на 19 март 1474 година в Венеция е първият закон за защита на Африка. За 19 март 1812 година Кадис Кортес въвежда Испанската конституция. 19 март 1895 година Братя Бунир записи първите кадри, използвайки изобретение от тях, че има така. През 19 март 1895 година в София започва конгрес на македонските и мигрантски дружества. И братите в княжество България и извън нея. На 19 март 1915 година са направили първите снимки на Плутон, моята родна планета, който не е определен като планета. Ти кажи, че се думаш как е сняшка част по-дрема. Изправи се малко. На 19 март 1918 година Статския конгрес въведат часовите звони, както и дато часово време. Браво! През 19 март 1920 година има сенат на САЩ. На 19 март 1931 година в щата Невада легализира хазарт. На 19 март през 1932 година е открито Сидни моста Сидни Камбърбридж. На 19 март 1943 година италианският диктатор Бенито Мусолини официално отказва да предаде на немците и италианските евреи. На 19 март 1953 година за първи път се излъчи по телевизията на церемонията по връчване на американските филмови награди Оскар. 19 март 1958 година в Страсбург се открива първото заседание на Европейския парламент. На 19 март 1962 година започва и май приключва Алжирската война за независимост и независимост.
през 19 март 1962 Боб Дилан издава своя първи албум. През 19 март 1984 година открит големият електрифициран ЖП пръстен в София, Горна Оряховица, Русе, Варна, Бургас, Пловдив, София. Е те хавана ли на ръце? Но всъщност като се замислиш, нито една от тези неща няма абсолютно никакво значение. След като на тази дата... 19 март 1986 година... Aunque me cueste estar a hostia con mi corazón, hemos hecho lo que hemos podido. Prefiero estar sola a estar contigo. El mundo entero para mí, ahora sí que sí. Bueno, moras, vosotros, най-тъпото пожелание, което си чула някъде. Не разбираш да правиш брамита. Но това може би е пожелание за всички. Искаме брамита.
Аз не мога спомня откъде съм, ти ми кажеш така пълно пет града. Записваш едно на ти, бе? 19 април. Аре, Мати, има рожден ден! Рожден ден! Постата! Стига толкова! Няма, мога, че не мога! Марто, стига снимаш! Спри! Моля си! Стига, Марто! Бегайте от тук с тази камера, бе, не ме занимайте с глупости. Мъдростта мисля, че... Ето да харлям шейк. Коло терорист! Да, успяхте със сигурност и много ви благодаря, много ви обичам, искам да ви нагушкам и да ви нацелувам всичките. И ако някой от вас така мисли да ходи на някъде, няма да го пусна, защото така ще съм хванал и ще го гушкам много. Муа! Обичам ви! Може да го станем, че няма. Добре, айде ходим да дадем, защото съм много гладна. Не? Няма? Добре, аз ще гледам Фейсбук сега, че много хора са ми писали. А това ще го гледам още сигурно. Стоп. Поне. Докато не го науча на Исус. Ми така да е толкова дати там, трябва да ги запомна, не може така да... Това си ягода. Добре, да вече ми е неудобно. Качвам се така. Не, на мен не ми е неудобно. Айде да ходим да яде. Да си го пусна, че го дадам пак.